Здравейте, аз съм Шаро Хексик, както виждате, днес играем самоубийственият човек. И продължаваме напред. Сейфът ми беше изтрит и затова вчера така малко си поскочах аз да мина всичките нива до там, дето бях стигнал. Уви, бях забрал някой и се чудих 3 часа, но днес продължаваме. Освен това, пичове, искам да ви кажа нещо невероятно. В неделя от 11 до 12.30 аз ще бъда на Unventure в София, така че всеки от вас, който иска да се види с мен, може да дойде и да го направи. Така, а в момента къде се намираме? Кораб. Какво трябва да правя на този кораб? Моля да го карам? О! Вау, окей. Натам има буря, предполагам. Защо са тия гарги тук? What? Я да видим какво имаме нагоре. Предполагам, че по някакъв начин ще трябва да разбия кораба. Да се ударим някъде. Обаче не ми дава да контролирам нагоре и надолу. Така че ще бъде малко трудно. А моля, падна тук. Бум. Айде, аз къв съм дебел. Добре, защо имам достъп до това? Вижте гърда само. Жив и здрав да е. Ние трябва обаче да умрем. Така. Да видим. Абе, ти още малко ще ми влязат в кораба. Ако се бутна в тях, дали няма начин да вкарам в перките? Горе не видях да има перки, ама все пак, я да видим. Напред. Какво стана? Чу се пукане. О, те са влезнали вътре. Хо-хо! Имаме си гаргички. Как? What? Окей! Ето как ще го разбием! Боц! Трябва да ги сбутам от тук. Добре, ама... Как да ги изкарам тези отвътре? Интересно. А как да стигна до тези? Ох, имах купче! А той тук има купче. Добре, предполагам това купче е за това. Ако ги блъсна с него... Ау. Това обаче... А, добре, качих се. Така. Бум. Ей, фак, паднах. Добре, дайте да бутна тези... О, те още се бутат. Добре. Това не мисля, че ще е толкова трудно. Ох, фак. Аз си защо моля да го откарам до там. О, добре. Като кокошчети са. Колко обаче още има, аз дори... Не виждам всичките май. Предполагам, само трябва да се разбие. Само не знам как изобщо не... А! Добре, духа си там. Ще видим какво ще стане. Боц. Къде ще заха гаргите, бе? Аз имах още вътре. Чунг! Айде, штоинг. Не, не стана. Добре, втори път. Така. Аз сега с таквото да щупим. Не става. Добре, а, натам изникнаха още. Явно не зареждат. Така, сега ще ги спобутам. Май имаше купчи тука, добре, имаше даже две. Ехе! То милиарди купчета. И какво, сега ще падне ли? Ще се разбием ли? Точно едва го закачих. Друга да виждате ли? Не, мисля, че духа от всякъде. Обаче не падам. Лай. Подни ме! Вярвай ли дали има още някъде?
Сега ще сляза да върта. Да видим дали има още гарги. Гарги! Или там, каквото сте. Аба, сега съм по-ниско. О! Дали не мога да се... Ай, колко сгради има, които са на моята височина. Ай... Аз защо изобщо се чуда? Прав! Така, давай, капитане! Така. Право напред. Надявам се да се разбия. Че гарги повече не виждам. Аз мислих, че направо трябва да се разбием. Ама... Ма имаш и по-близки, ама... Аз това си харесах. Така. Готови или не? Аз идвам. Да видим. А преди бях май доста по-високо. Така, чакай. Скъм. Ето така. Кап, е, what? Фраз. Добре, минахме го това ниво, не беше кой знае колко трудно. Да видим сега какво е следващото обаче. Телефонче, ау ау. Защо има преграда, фак? О, статуята ми. Пише... О! Вулкан? Какво трябва да е това? Това е изгоряло. О, кабелче. Бот. Това дали не контролира? О, това се отвори. Я? Не мога го изкарам повече. Бот. Опа. Дем, къде? А, добре, върнах се. О, това светна! What? Как се кача горе обаче? Добре, не случайно са ми сложили това, я да видим. Ох, още съм мръсен. И дори имам... Защо ми светят, бе? Моля се да вървя вътре. Чакай. В тръбата. Това става за катерене. Добре, може би ще трябва да си направя път до нова. Ще моля да набъхам всичките вътре. Я да видим, ще се съберем ли? Би трябва да се съберем, те са някакви мънички тия. Преди не съм забелязал да ми светят така някои неща. Явно това ниво е too hard for me. И ми дават бонуси. Без проблеми ще съберат. Така. Това дали ще ми стигне за да се кача до вулкана? Или там каквото е. Така. Пътуваме! Йес, пътуваме из времето. Това е много яко мечта. Или по-скоро телепорт се там. Така. Си направим пътя догоре. И може ли, ей това тук черното дето е, ще ми се отключи? И там ще отидеш и съм убия във вулкана? Оу, логично е. Та игра е много логична, нали има нива, които са много много гавни. Като нова с динозавъра или някое друго. Дето да се чудиш 3 часа как да щупиш яйцето. Но тук просто вкарате малко логика и всичко става както трябва. Опа, малко накриво го направих. Аз като гледам... Това май ще ми стигне, за да се кача догоре. Я? А, what? Защо не мога да скатеря? Добре. По принцип герой би трябвало да мога да се катери. Това твърде високо ли му е? Вау! Ами ако сложа това отдолу,
То за бога е това ниво. Не! Не ми дава секатерия. Добре, аз как си направя пътя ми е много чудно тогава. Чакайте. Такива можете неща. Да видим. Къде ще ме изпратиш сега, машино? Надо ми главата. Искам ли да излизам? Ехо! What? Вау! Добре. Само това да не изчезне. А! What? Нещо не разбирам. Добре, защо за бога ми е тази ръчка тогава? Ох, тая игра не се е побъркала. Добре, върни ме. Аз очаквам да вземем нещо свестно от ръчка. И къде да завърта ръчка? Добре, оставя тук, отиде да знам къде трябва да сложа. Това ми се е въртнало пак. Елям! Оу, ще отидем при извънземните, яко. Предполагаме някъде загоре. Нямам никаква идея. Какво трябва да правя тук? Оу! Това какво трябва да е? Ха? Това трябва да ме върне горе, но трябва да взема нещо. Тук па нямаме нищо. О не! О не! Имаме! Имаме заклещване май. Ох, добре, да, излязох. Мали скарах се къла. Ехо, извън земи. Как да се върна? Уу! Свалка. Хруп, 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 хруп. С какво мога? А по-скоро с какво може да ми е полезно това водно пистолетче? What the fuck? Аз нещо не разбирам. Уии! Посетихме извънземни. Сега това, ако го напълна. О! О, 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 стой, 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 стой. Добре. И какво връщам се с воден пистолет? Не разбирам! Каква е логиката? Някой ми е пипал в клавиците. О, добре, нагодил ги обаче. Прекрасно. Така, водния пистолет горе. Ръчката горе. Вече и аз трябва да отивам горе. Така. Оооо, вече разбирам. Така. Това е било табелка. Табелка, чрез която отваряме вулкан. Искам да видя вулкана. Покажи ми вулкана. Не ми го показва. Добре, да видим вулкана, дами и господа. Не си на много странно ниво. Дори не пропаднах. Вау. Вау. Колко пропаднало ниво. Така. Следва... Чайте. Това обаче ще го оставя за следващия път. Козичка. Имахме кравичка, сега имаме козичка. Това е 23-то ниво. 24-то. И... The End? Да? Ами добре, пичове. Понеже този клип стана вече към 15 минути. Поне толкова виждам, не знам колко съм фелнал от него. Ще оставя 23-то и 24-то ниво за другия път. И това ще бъде финала.
Надявам се това видео да ви е харесало, ако е така мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и не забравяйте, в неделя съм в Интерекспо център на Anyventure. Всеки от вас, който иска, може да дойде да се види. Линк за самото събитие ще сложа долу в описанието, за да може да видите подробности и това ще бъде всичко от мен. Бай-бай!